Здравейте, аз съм тук 6-6. Тук са Stalker и Skybreaker. Skybreaker няма да играе днес камата. И смисъл, докато после ще му я видя и да видя какво му е такова. Stalker само... После ще видя да му я видя какво му е такова. Смисъл, какво му е грешното там. Аз вече взех инферно и за малко взема инферно са. И да не можеш да росни. Той е бърнаут С Росен, аз съм сталкер. То път. Това ми беше тайна никнейм. Пак ли нямаш пари за Stalker? Най-после се ригнах, аз събрах 2100, той... Дай някой лев, ма баче. Нямам. Ти си голям циганин, е. Къде тебе е? Skybreaker. Аз не говоря като циганин. Аре, Skybreaker, MyBreaker или как се каже. Джипши 6 гледа е първия постат. Оха, баче, литърка пък са го разположили. Е така вземането. Не, оха, ще летим. Оха, аз вече литнах. Бате. Не. Превъртях колата при... Добре, човек, как го правят хората, ли знам? Значи хората ме превъртях и видях. С джипко 6-6 тук ще си чакаме, който първи умре. Леле. Росни, ти ако чакаш някой да умре, ще кажа бота, бе. Не съм Росен, бе. Аз съм сталкер, аз пък джипко. Аз съм джипко. Видя ли Stalker, видя ли как минах, бе? Ти си мега объркан, сталкер. Ай, спре, бе. Ами сталкер, да печагата. Мина ли? Човек, ти ма видя как гъмнах и колата ми се качи отгоре. Не видях. Щупи стъклото и се качи отгоре. Видях, че щупено, ма не те видях. Че такова. Човек ще виж на клипа само по-яко се качвам горе. Кажете ни да снимаме ли, защото скайпа нямаме никакви посетители, едва ни гледат клиповете, кажете ни изобщо да се трудим да снимаме или не. Stalker, щом нашите хора, то имам предвид нашите, от нашия клас не гледат клиповете, други не ни трябва. Мариела и тия харесвали ли са ги? Не знам. Тая. Да, Росения, Мариела харесва само тебе. Много си зле, бе. Де съм. Така казва Stalker. Сталкер е стария ми никнейм Роското БГ, бе. Skybreaker, наистина Stalker. Всъщност, той е Росен. Ама хареса само меня, насам питам дали се е абонирала и дали не е харесала клиповете. Да. Защото Чипко е гледал клиповете, вика, че ги е харесал и такова и се е абонирал за нея. Всъщност не съм... И са тя трябва му върне услугата, вика. Да, сталкер, защото Мариела гледа мута, играй мута. Не, на други клипове. На Майнкрафт тя не знае как да се направи една кирка. Еми ще помогнем, бе. Точно за това. То се запали. То много тъп. Репера пред Дали него. назадие се запали. Човек, репера е пред него. Не, само нитро беше. Добре, аз съм ранг байкър. Това мисля, че е третия ранг. И това мисля, че е нубърския. Аре, waiting for Ти login. няма ти дам пари, защото имаш. О, е, $35. Аз имам 2100. Един чипс няма ми стигнат. Давай. За един, ли? Човек щупи хората и тя не се примахна. Еми ти си изрод за той. Се щупи се. Виждаш се. О, и сега дали трябва да се обърна аз като много мога, като съм толкова кадърен и... Гей. Пак тялото преобръщане направих, че направо... Аре, гътна. Така. Аз съм един от зрителите. Където аз там и ти, нали? Там дето и. Айде, спокойно ли гориш ли го... Добре, бе, човек, във водата си пак гориш, кой е това? Не е вярно. Не, бе. Бай, че са кога ще умре. Никога. Бай до таблята. Путана. Ето и го минах от дева, обаче Много и гадно, че Skybreaker не може да играе с нас.
Някъде е готино, ама не знам, няма. Защото той не е фен от нашия клас, нали? Да, бе, направо съм ви фен. Мазъка ми са. И то от нашия клас и то тук са подпален. Да гръмни, да гръмни, да гръмни, да Искаш да играе с нас и му давахме шанс. Абе, дали сте ми шанс. Еми да, я. Даже може ми вземеш и другия скайп. Дал съм го в описанието долу. Джеси Гемов и Джеси. ни абонирай се. Да, значи вземи ни скайпа Джеси Геймо. Точно така. Пиши ни Човек, абонирай се. ако направиш някакво друго клипче, ще даде титла. Джипка попиши в даскало. Токе! Я пак. Топке! Прави се на сляпа ли? Значи викам на вратаря, защото му беше много горещо. Викам, служи си бузата на лицето. Ти на мене викаш, аре бам във водата. Ма на къде трябва да се скочи на обратно? Саба, той си инферно се умен. Значи първо трябва да се качим горе, си вземе и инферница. Така е, какво викаш? Какво викаш, Джупко? Аре! Джупко, какво викаш? Викам му, служи си той на лицето бузата, за да не му почесвам с очите. Сложи се, даде ръце напред и вика топке! Фама за глата и вика та топка има уши, бе! Тя каже онзи вид с мандарините. Не, благодаря, но не, просто е забранено да се казват такива сценизми. Ари кажи, бе. Иначе ще ма баннат от YouTube. Няма. Ще ма баннат. Абе, Не знам. ще го изрежем. И някой се порадва да го чуе и след това ще го изрежем. Ще ма баннат, е. Абе, няма табаннато е. Ще ма баннат. За телефри да ми Боргот си писала на воля и го бамват. Виж какво съм написал в чата, е. Е? Ще ма баннат, е. Абе, няма табаннато е. Ще ма баннат. Даже си го написал. Раме, че кажи, о, този влак. Омага този влак. Ари кажи, хубаво аз го кажа. Значи една жена Не! Добре ти го кажи. отива там отива в един магазин и вика, че иска мандаринов сок и този сос ника се бара мандарините. Това Джипко ми го казал, сърдеца на лего, ако е видно. Така, първо не беше това, ама айде. И тя вика, не, тия мандарини. Не беше това вица, ама айде. Нали кажи, бе? Отива в магазина, вика, искам мандаринов сок. И он отида да го прави и тя вика, ама без да се бараш за мандарините. А не там какво било. Не го знам. Аре, бум във водата. Ма той се плъсна на рост. Ага. Нали знаеш, че има такива мапи, които напуска на разно място и ние са цепени с ракети, които излизат от колите. Ага. Ти ли? Виждаш ли отвън до мене има един слад. Слад. И до мене. Инвалид файл. Минае, че мисълта, че мапа, че не мога вляза. Всъщност аз убивам слатори. Беше кога спилите мапа. Не, да. Че вляза. Skybreaker, нещо да кажеш? Skybreaker, не Skybreaker. Skybreaker. Добре, бе! Минахте ли мапа? Избърна. Той си смени името от Бърн, нещо там. Минахте ли мапа? Не, сега той минава.
Защото аз съм ботлек и не мога да мина един мап. Чакай бе да кажем, нашия гост нещо, нали да каже, се похвали нещо. Че циганина няма. Между другото, аз вчера имах шестица, пък не казах на мама. Ти си тапак за той. Мене е по български, нали ме изпитаха. Давай. Мадафака на този се приема регулатор бета. Стамбе. О, Минахте ли мапа бе, Крис? Не, Крис ми... Значи искам да си направиш милион на такова. Милион регистър в YouTube и да се абонат и да се сканиш към всички, към съвсем. милион баш няма да са. Добре, 50 хиляди. Аре, Джипко, минахте ли В мапа? момента не ми знаете, минах ли го, да. Еми, кажи бе, тапак, аз седя и чакам тука. Между другото, качиха на Итрищик моста, ти видя ли го? Много яко. Ми че ли ми казваш да влизам, аз как да го видя, бе, умен. Човек, ако искаш гледай, аз не трябва да ти казвам. Така хора, пак ще ви кажем, чай малко. Айде влизай, бе! Вътре съм, бе. Гледаш ли? Пишете ми там, пишете ми дали да записваме още, защото ние само нагледат, никой не ми пише там да продължаваме или какво да правим, какво... Такива. Не, приятели ли път? Значи, виж сега, имам един познат там, значи той снима на такова, на всякакви игри, и той първоначалните му 20 и няколко си клипа там, колко ми каза, няма ли никакви гледания, никакви такова, много малко имам предвид, няма ли почти нищо, и зато и той започна да прави повече клипове. И така, като сега стигнал до 51, мисля, че. Те, И така, и сега вече има към 600 абоната. но то нас никой не нахаресва явно. Трябва да Нас правим... не сме забавни, нещо е такова. Ние просто трябва да правим повече такова. Ето нас явно никой не нахаресва, ето до сега имаме гледане, ама нямаме никакви коментари, просто... Тук се взимаш колело, май. О, ес, дано. Чакай! О, дам. И тъп трактор, удавих се заради тебе. Да, взе си бай, кари си май, бе. Гледай сега, Джипко, как се гази. Джипко, за какво се газише? Не можеш. Аре, то вече взе Инфернос. Идея, че и това всеки го моли. Мати, моли го всеки. Да. Аре бе, човек, ми давай мапа. Онзи вече взе Инферно си прави триковете. И се би. Добре бе, не умря. На една гума видя ли го? Не, аз гледах онзи. Виж, Добре. И аз това го правя, ама аз го правя на мотор. Аре бе, човек, кара, стига са фука, не можеш. Разбрахме те, че не можеш.